Здравейте, аз съм доктор Георги Попов и днес ще ви обясня как се прави уши, нос и гърло преглед. Следващото клипче е предназначено за студентите от медицинските университети в България и е съобразено с българските особености на здравната система. Уши, нос и гърло прегледът представлява специализиран оглед на кухините на горните дихателни пътища, включително на ушния канал и тъпанчевата мембрана. Този оглед се осъществява с светлинен източник. Светлинният източник може да бъде два типа. Единият тип, който е така по-модерния и се ползва на повечето места, е уши, нос и гърло челникът, който е специфичен с това, че източника на светлина, лампата ти си реч, горе-долу седи между очите на лекаря, и той концентрира светлина, а не я разпръства, за разлика от, да кажем, челника, който ползват миньорите. Вторият метод за осветяване на кухините на горните дихателни пътища и съответно за техния оглед е чрез ползването на рефлектор. Рефлектора представлява конкавно огледало с дупка по средата, което хваща светлина, идваща от външен източник, в нашия случай от лампа, стационирана, и я пренасочва към мястото, което искаме да огледаме. Огромна разлика между двата типа оглед с рефлектор и с челник няма. Качеството на прегледа общо взето си е същото, независимо кое от двете ползваме. Студентите, които гледат този клип, вероятно ще им се наложи на практическите изпити в съответните им университети да ползват рефлектор поради спецификите на държавното и солидарно българско здравеопазване. Уши, нос и гърло прегледът има някои основни правила, които са измислени за да направят прегледа по-лесен и да не затрудняват отделни негови компоненти. Първата такава част и такова правило е как се застава спрямо пациента. Правилото е пациентът и лекарят са седнали, макар че често пъти в практиката лекарят се случва да е прав и да е леко наведен. Седнали са като лекарят е от дясно на пациента, както е в пропедевтика на вътрешните болести, както се сещате. Друго важно правило е краката на пациента не са кръстосани. Краката на лекаря и пациента не се кръстосват също, колкото и да им се иска понякога. И също така, лекаря е хубаво да бъде малко по-така навътре и да не са много далече двата стола. Краката на лекаря и на пациента са общо взето успорени. Друго важно правило е главата на лекаря и на пациента да са горе-долу на едно ниво. Това може да е проблем при особено висок лекар и нисък пациент или обратно. В такава ситуация просто столовете трябва да бъдат регулирани, за да може главите на дамата да дойдат на едно и също ниво. Обяснението, което следва, е как се гледа с рефлектор. Първата стъпка, разбира се, е да си включим светлината. Втората стъпка е да се сложи рефлектора с неговата прикрепваща лента към главата на лекарят. Различните рефлектори имат различен тип за стопоряване, при някои е наляво, други надясно. Това е в зависимост от съответния модел и трябва на място студентът да го види. Рефлектора се слага така, че огледалото да е пред лявото око на лекаря. Често може да се види, някои колеги го правят пред дясното око, не е страхотна грешка. Логиката за това да е пред лявото око е, че повечето хора, бидейки десничари, ако е пред дясното око, може ръката им по време на прегледа да влезе в линията на светлината и да попречи на огледа. Затова правилото е да се слага пред лявото око. Дупката трябва да е точно пред окото и лявото око да гледа през дупката. Дясното око вижда отстрани на огледалото, както в момента мисля, че виждате, че правя. Лявото око вижда, не знам дали се вижда, през дупката. От това следват няколко неща. Първо, няма нужда рефлектора да е по средата на челото, тъй като така или иначе той после ще бъде пред едното око. Второ,
колко нагоре или надолу да бъде самата лента, единственият отговор е на такова ниво, че дупката да е пред окото и да е лесно за лекаря да гледа през нея. Следващата стъпка е позициониран по правилния начин, лекаря да хване светлината и да я хвърли с рефлектора върху своята цел, уста, нос или ухо. Виждате, застанал само дясно на пациента, горе-долу на едно ниво са нашите глави. И слагам рефлектора с дупката пред лявото си око, размърдвам рефлектора и намирам светлината и я хвърлям в случая върху устата, която ще ни бъде първото нещо, което ще оглеждаме. В момента е много важно, и това важи винаги при всеки оглед, да се гледа с две очи. Лявото гледа през дупката на рефлектора, дясното гледа отстрани на рефлектора. Двуочното виждане е изключително важно, за да имаме представа за дълбочина по време на прегледа. Това е особено важно за оглед на по-тесни кухини, както са, да кажем, нос и ухо. Абсолютно желязно правило е по време на прегледа, ако, докато правим каквото и да е, светлината се изгуби, спираме, не продължаваме каквото и да правим, намираме отново и едва тогава може да продължим. Никой по време на практически изпит или преглед няма да ви юрка веднага да направите нещо, така че спокойно загубите ли я, спирате, намирате пак и така нататък. Фокусното разстояние между окото на лекаря и обекта, който той се опитва да гледа, нормално трябва да бъде около 25 см плюс-минус 3 до 5 см. Това някой път зависи от самата конкавност на рефлектора. Някои са по-конкавни, други малко по-малко и съответно фокусното разстояние се променя това, което е оптималното. Нормално това много лесно може да бъде установено колко е доброто фокусно разстояние. Вместо да се чудим кое е 25 см, просто хващаме с лявата ръка, която е недоминантната ръка, главата на пациента, както е по време на повечето от прегледите. Това автоматично ни дава добро фокусно разстояние и дистанция между двамата. Обикновено светлината трябва, която е стационирана на стената и която ние използваме за да рефлектираме върху пациента, трябва да бъде от неговата дясна страна, като в някои места може тя погрешно да бъде поставена от лявата страна на пациента, но това не е такъв голям проблем. Така, как са стъпки, какви са стъпките за хващане на светлината? Значи, пак изхождаме от това, че трябва задължително да се вижда с две очи. Казахме, лявото гледа през дупката, дясното гледа отстрани на рефлектор. За да се избегне объркване, дали всъщност гледаме с две очи или не, това, което аз най-често препоръчам, е още от самото начало на прегледа да се затвори дясното око, рефлектора се слага пред лявото око и първата ни цел е да гледаме с лявото око през дупката, нищо повече. Втората цел, постигната вече с малко размърдване, е да виждаме това, което ще гледаме през дупката, пак с лявото око. Дясното все още е затворено. Аз в случая виждам устата на моята пациентка с лявото си око и може би на клипчето се вижда, светлината не е хвърлена върху устата. Третата стъпка вече е, задържайки нашия поглед върху устата, ние започваме да местим огледалото, като движенията е хубаво да бъдат така кръгообразни във всички посоки. В един момент обикновено светлината подминава нашата цел, ние разбираме къде е, връщаме рефлектора толкова колкото е нужно, за да може тя отново да бъде на място и тогава вече можем да отворим дясното око. Така сме абсолютно сигурни, че гледаме с две очи. При затворено дясно око, лявото би трябвало да вижда нещо такова. Първата ни задача е да виждаме през дупката, втората ни задача е да виждаме нашата цел през дупката и третата цел е, мърдайки рефлектора, да хванем и да хвърлим светлината върху нашата цел, както виждате, че в момента се случва. В момента теоретичното ляво око едновременно вижда през дупката, вижда целта през дупката и рефлектора е хвърлил светлина върху целта.
Едва след като тези три неща, които току-що изброих, са постигнати, вече може да отворите дясното си око. Така със сигурност ще виждате с две очи. Най-честите грешки, които се получават при опита на студента да хване светлината, са номер едно да не вижда с две очи или да си е разположил рефлектора по средата на челото. Номер две, при опита да хване светлината, много често студентите правят единствено това движение, ляво-дясно или горе-долу. За да може да се хване хубаво светлината, трябва движенията да са кръгообразни във всички посоки. Важно нещо да се спомене, самата става на рефлектора е 360 градусова и позволява движение в абсолютно всички оси и направления. Ставите освен това са даже две. Така че рефлектора може да бъде мърдан по всевъзможни начини. И ако с малки движения на рефлектора светлината не се хваща, просто трябва да се правят по-големи, докато тя не подмине таргета и не видим къде сме. Допустимо е в даден момент, ако съвсем не се намира светлината, дясното око временно да се отвори, за да видим къде е тя. И след като се ориентираме, да се хване светлината по начина, който беше описан. Виждате схема на горните дихателни пътища, носна кухина, устна кухина, назофарингс, синоним на което е епифарингс, орофарингс, синоним на което е мезофарингс, хипофарингс, синоним на което е ларингофарингс, ларингс, трахея и хранопровод. Важни за отбелязване са Евстахиевата тръба, която свързва назофарингсът с кухината на средното ухо, и оро- и хипофарингсът, където се кръстосват пътя на храната и на въздух. Уши, нос и гърло статусът е съставен от 5 компонента, 5 отделни прегледа. Първият от тях е ороскопия, също така представлява мезофарингоскопия. Това е едно и също нещо, тъй като с един и същ метод и преглед се виждат и устна кухина, и орофарингс. Вторият и третият метод са индиректни методи. При тях не се вижда директно органът, който наблюдаваме и изследваме, а се вижда негово отражение в огледалце. Това ще бъде обяснено малко по-подробно по-нататък. Вторият метод е индиректна ларингоскопия, също така представлява индиректна хипофарингоскопия, тъй като едновременно се виждат ларингс и хипофарингс. Понякога може да се види и надолу от ларингса горната част на трахеята. Третият метод, отново индиректен, е индиректна епифарингоскопия, също представлява индиректна задна риноскопия. Отново индиректен, отново се вижда отражение на епифарингса и отражение на задната част на носната кухина. Четвъртият метод е директен метод, т.е. при него директно се вижда органа, който наблюдаваме. Това е предна риноскопия. При него може да се огледат добре носната кухина, понякога може да се види и назофарингсът. Петият и последен метод отново е директен метод. Отоскопия, при нея се вижда ушния канал и тъпънчевата мембрана. Първият преглед, който ще ви покажа и с който се почва нормално при възрастни, е ороскопия и мезофарингоскопия. Има две имена, тъй като реално с един и същи оглед оглеждаме две структури. Устната кухина и орофарингса, чието синоним е мезофарингс. Този преглед е директен метод, тъй като директно виждаме съответните структури. Този преглед се осъществява с инструмент наречен шпатула или шпател. Има различни размери. Като логично при по-големи хора се ползват по-голям шпател, при по-малки деца се ползват по-малък и така нататък.
Едно от най-важните неща, с които трябва да започнем обяснението, е как се държи инструмента шпатула. Чести грешки са да се държи твърде много за края или в една линия с ръката. Правилният начин е с два пръста, понякога три, а понякога четири пръста, в зависимост от това пациента, доколко ми съдейства и доколко е отпуснат езика му, отгоре на инструмента и палец отдолу. Два или три пръста отгоре, палец отдолу. Ъгъла между инструмента и ръката обикновено трябва да е почти 90 градуса. Друга важна особеност е, че инструмента не се държи на края, а се държи малко по-надолу, тъй като по този начин имаме по-добър лост за натискане на езика. Особено важно е инструмента да не се държи в линия, в една линия с ръката, тъй като отново по този начин губим лостова сила. Как започва преглед? След като хванем светлината, задължително с лявата недоминантната ръка се хваща и фиксира челото на пациента, без особено много да се стиска. Особено важно е инструментът да не се въвежда централно пред нашите очи, тъй като ни блокира светлината, очевидно. Второ, пациента се помолва да отвори своята уста широко. И следващата много важна стъпка е пациента да диша през устата. Често срещана грешка е пациента директно отваряйки устата си да си изплези език. Това е от помощ единствено когато няма да ползваме шпатула. Когато ползваме шпатула, както е в случая, пациента е добре да си държи езика вътре в устата и едновременно с това да диша през устата. Важно е как си позиционираме ръката. Значи ръката е външно на шпатула, значи не от вътрешната част, по този начин виждате, че това е крайно неудобно, а от външната част на инструмента. Особено важно е пациента да диша през устата, тъй като с дишане през устата самия език пада надолу и мекото лепце леко се дръпва нагоре. Едновременно с това, самото дишане през устата му дава нещо върху което той да си мисли, а не да си мисли, това е много неприятен преглед и сега ще повърна. Накратко, дишайте моля през носа първо. Виждате, при дишане през носа самия език е по-нагоре, вдигнат нагоре и още от сега ни пречи на огледа на орофаринкс. Дишайте през устата моля. Виждате как автоматично езика падна надолу, вече може да видим поне от моята позиция мекото лепце, овулата и задната фарингеална стена. Отворете своята уста. Важно е къде се натиска език. Първа грешка, често срещана е шпатула да се въвежда успоредно на езика и по някакъв начин да се опитва да се натиска. Това обикновено не е много ефективно. Шпатула трябва да се въвежда външно, диагонално отстрани и отгоре, да натиска езика централно и надолу. Виждате горе-долу как е съотношението на инструмента спрямо езика. Важно е къде се натиска езика. Той трябва да се натисне някъде във видимите 2/3, т.е. предните 2/3 на езика е допустимо да се натиска. Избягвайте натискане твърде много назад към корена на езика, тъй като това предизвиква рефлекс на давене. Нормално ороскопията и мезофарингоскопията започват първо с оглед на устната кухина. Нормално започваме с преглед на вестибула Морис. Оглеждаме букалната мукоза от едната страна, от другата страна. Тук, например, може да видим устието на паротидния канал. Оглеждаме устните, френолума на долна устна, френолума на горна устна, самата лигавица. След това се продължава към оглед на същинската устна кухина. Може да огледаме твърдото лепце, самия език, подезичното пространство. Тук са, например, сублингвалните жлези, устията на субмандибуларните жлези, френолума на езика. С това, общо взето, огледа на самата устна кухина се приключва. Следващата стъпка е да огледаме орофаринкса, за което вече натискането на езика е особено важно. От орофаринкса може да видим предна и задна нервна дъга, нервните тонзили,
мекото непце, овулата и задната фарингеална стена. Тук единствено, което е за отбелязване, малко повече трябва да се натиска езика, за да ни даде хубав оглед назад. Втория преглед, който ще ви покажа, е индиректната ларингоскопия, която е същевременно индиректна хипофарингоскопия. Когато говорим за индиректен метод, имаме предвид, че ние не гледаме директно органа, за който става дума, а гледаме неговото отражение. Както, например, в случая аз в огледалцето виждам отражението на ръката си. Това е един вид индиректен оглед на моята ръка. По същия начин мога да направя индиректен оглед на тази запалка или на ларинкс, когато поставя огледалцето в фаринкса в такова положение, че да се оглежда отдолу ларинкс. Това означава индиректен метод. Директните методи, при тях се вижда директно органа, който оглежда. При индиректната ларингоскопия ползваме инструмент ларингиално огледалце. Ларингиалното огледалце обикновено е с по-голям диаметър на дръжка. Дръжката се хваща като писалка. Как трябва да протече прегледа? Нормално, в зависимост от мястото, на което сме, потапяме в спирт самото огледалце и с запалка или спиртна лампа то в последствие се обгаря, което постига две цели. Първата цел е щогоде да стерилизира самия инструмент. Втората цел, която даже може би е по-важната цел, е да го нагрее на телесна температура, така че дъха на пациента да не запотява самото огледалце. Хубаво е да го правим с ръкавици, като след като загреем огледалцето, тестваме на ръката си, за да видим да не е прекалено горещо. Когато е на добра телесна температура, вече може да продължим с преглед. Ако отново се загуби, нали стане по-хладно, отново може да го загреем, така че да е на нужната температура. За този преглед ни трябват вече две ръце. Лявата ръка не просто поддържа челото на пациента, ами взима активно участие. Освен инструмента ни трябва марля. Обикновено е хубаво да е по-голяма марля. Пациента се помолва, след като хванем светлина, да се изплези силно и навън. С марлята се хваща неговия език, като той се държи с палец отгоре и среден пръст отдолу. Показалецът на лявата ръка е върху горната устна на пациента. Огледалото, държано като писалка, се въвежда опряно на устния ъгъл. Първоначално самото огледало е успоредно на езика, въвежда се, пациента диша активно през устата, въвежда се, стига се до орофарингса и там вече може да се огледа самия ларинкс, епиглотис, съгласните гънки. Кажете Когато пациента каже Е или И, може да се види движението на гласните гънки. Вижда ли се? Да. Всичко. Да. Диши. Следващият преглед, който ще ви покажа, е отново индиректен. Индиректна епифарингоскопия, също наречена индиректна задна риноскопия, тъй като отново се виждат и двата органа. Важно да се отбележи на практическите изпити в повечето университети, в София особено, двата индиректни метода не се изискват на практическия изпит от студентите, тъй като са доста по-трудни за овладяване. При индиректната епифарингоскопия се ползва по-малко огледалце от това, което ползваме при ларингоскопията. Това е разликата между двете. Разбира се, в зависимост от това каква е анатомията на пациента, може да се ползва по-малко огледалце за ларингоскопия, по-голямо за епифарингоскопия или по-малко за епифарингоскопия, но обикновено размера на това за епифарингс е доста по-малък. Отново повтаряме стъпките с натапяне в спирт и загряване на огледалцето по същите причини, които бяха изброени при индиректната ларингоскопия. Загряваме го задоволително на телесна температура.
Този път не ни трябва марля, но ни трябва шпатула, която да натиска език. При този преглед отново като писалка се държи инструментът, само че този път огледалото сочи нагоре, за разлика от ланингоскопията, при която е надолу. Лявата ръка, след като си хванем светлината, държи шпатула по същия начин, по който бе описан за дясна ръка, пациента отваря уста. Въвеждаме инструмента и трябва да минем зад мекото лепце. Пациентът се прикава да диша през, да спре да диша или леко да диша през носа. Въпреки тези мерки, често пъти анатомията на пациента не позволява хубав оглед на епифарингса или на задната част на носната кухина, тъй като пространството между мекото лепце и задната фарингеална стена при доста хора е твърде тясно и просто не позволява, не дава място да се вкара инструмента там. Този метод, индиректната епифарингоскопия или задна риноскопия, като цяло малко или много отпада вече от практиката. Отново повтарям, двата индиректни метода, ларингоскопията и епифарингоскопията, обикновено не се изискват от студентите на практически изпит. Следващия преглед и метод, който ще ви покажа, е предна риноскопия. Той е директен метод, тъй като директно виждаме кухината, която искаме да огледаме, носната. Нарича се предна, тъй като, както помните, имаме и задна риноскопия, която беше индиректен метод. Предната риноскопия се прави с инструмент носен спекулум. Има, разбира се, различни размери, по-малки за деца, по-големи за възрастни. В случай използваме горе-долу среден размер. Сега, най-важното при този преглед е как се държи инструмента и тук са най-честите грешки. Инструментът се хваща по този начин, аз наричам това като дръжката на колело, като на спирачката. Пръстите, четирите пръста сочат горе-долу надолу, палецът идва така и е върху винт. Понякога показалецът може да бъде върху винта от другата страна, това е по желание. Палецът обаче трябва да бъде върху винта, което ни дава много добър контрол върху самия инструмент. Отново, 4 пръста надолу, палеца на винт. Чести грешки са да се държи примерно ето така. По някакъв начин хора опитват така да го държат. Правилният начин е само един и това е най-ефективният начин и даваш най-добър контрол на инструмента ето така. Мисля, че това е показано с лява ръка. Важно нещо също да се отбележи, което също е честа грешка, е осите на инструмента. Значи може тук условно да кажем, че инструментът има две оси. Дълга и къса ос, късата е на клюна. И двете оси при въвеждане на инструмента в носа трябва да са горе-долу водоравни. Грешка е да се направи така с дългата ос диагонално, грешка е да се направи с късата ос или клюна нагоре или надолу или на някаква страна особена. И различна, двете оси трябва да са водоравни. Най-важното при този преглед, което може да сбъркаме, е да ударим септума. Това е единствената зона, която е по-опасна, тъй като хем болезнена, хем има кръвоносни съдове и може да кърви. За да се направи, за да се избегне ударенето на септума и травмирането на септума, правило е да се сменят ръцете, когато се осъществява преглед. Лявата ноздра на пациента, след като си хванем, разбира се, светлината и след като фиксираме главата, се преглежда с дясна ръка, държаща инструмент. Дясната му ноздра се преглежда с наша лява ръка. Идеята е, че естественият ъгъл, когато държим инструмента по правилния начин, отвежда върхът на инструмента латерално и далече от септума. Ние по принцип искаме да сочи леко латерално. Ако го направя с грешната ръка, естественият ъгъл ме отвежда към септума. Аз, разбира се, мога, ако си изкълча ръката, да избегна септума, но нормално няма нужда да я кълча, когато мога да го направя по по-лесен начин. В момента виждате грешен начин за преглед, дясна ръка, дясна ноздра, естественият ъгъл ме води директно към септума. Ако обаче си сме на ръцете, всичко става много естествено и лесно. Така. Как се въвежда инструмента и доколко навътре? След като отново, след като сме си хванали светлината и сме фиксирали
главата на пациента, има един много лесен начин за ориентировка. Често пъти студента в началото не знае колко навътре да вкара инструмента, ръката му е несигурна и трепери и може да се получи грешка. Много лесен и прост начин е като ориентир да ползваме ето това кожно ритче, наричано в английската литература nasal seal. В българската не съм виждал как точно се казва. Просто поставяме долния бранш на клюна върху това кожно ритче. Аз в момента не мога да видя края на инструмента и не знам колко навътре съм, но няма нужда. Аз просто поставям инструмента тук и мога спокойно да разпъна ноздрите. Вадейки инструмента, е много важно да не го изваждам затворен. Правилото е или да се затвори лекичко, не пълно и тогава да се извади, или както е отворен да се извади. Нищо лошо няма да се случи. Идеята е, че искаме да избегнем ущипване на косъм и издърпване на косъм. По отношение на самия преглед, след като разтворим ноздрата, ако главата на пациента е наведена по-надолу, ние виждаме пода на устната на носната кухина, долната конха, долната част на септума. Ако екстендираме главата на пациента назад, можем да видим по-горните части на септума, средна носна конха, среден носов ход и по-горните части на носната кухина. При някои пациенти може, ако преградата е особено права, да се вижда носоглътката, както е в случая с моята хубава пациентка. При тези хора, ако ги накараме да кажат ку-ку или ка-ка, може да видим движението на мекото невце. Повтаряме прегледа по същия начин, но с другата ръка и от дясната страна. Правилата са абсолютно същите. Оглеждаме първо с глава по-флексирана, после по-екстендирана, за да видим по-горните части на носната кухина. И след това, когато вече сме готови, не затваряме инструмента, а го вадим директно отворен, за да не ощипем коса. Петият и последен преглед, който ще ви покажа, е отоскопията, който също е директен метод, тъй като директно виждаме ушния канал и тъпънчевата мембрана. Осъществява се с инструмент ушен спекулум, на практика фуника. Има, разбира се, различни размери, като разбира се, за по-малки деца ползваме по-малък размер, за възрастни среден калибър среден и за големи мъже голям. В случая ще ползваме среден размер фуник. Важна разлика е да се важно да се каже разликата между ушен спекулум и отоскоп. Отоскопа, повечето от вас вероятно са виждали отоскоп, представлява инструмент, който се държи някакси малко така странично, с фуника на края, има собствена светлина и се гледа с едно око през окуляр, да го наречем. Това е инструмент, който особено често личните лекари и педиатрите гледат уши. Той е много добър за тази цел. Уши, нос и гърло специалистите обаче по-често гледат да ползват ушен спекулум, тъй като той, бидейки фуника, позволява манипулации през дупката. Тоест, през дупката могат да се вкарват инструменти, с които да правим аспирация, вадене на чужди тела, да се вкарват различни щипки, куки, какво ли още не. Така че за уши, нос и гърло преглед се предпочита ушен спекулум. Така, как протича самия преглед? След като си вземем позицията до пациента, първо обикновено се преглежда ухото, което няма оплаквания. Тоест, ако пациента ни каже боли ме ляво ухо, ние започваме с дясното. Ако каже обратното, ние започваме с лявото. Тук е единственото изключение, при което се позволява на лекаря да застане от лявата страна на пациента, именно когато преглежда лявото ухо. По принцип, може да се осъществи прегледа на лявото ухо и ако докторът е от дясно, но обикновено така той доста трябва да се кълчи. Лекарят трябва много да се навежда и като цяло се губи удобство. Така че е абсолютно допустимо да се мине и даже препоръчително да се мине от лявата страна за лявото ухо на пациента. В случая ще започнем с дясно ухо.
Фуниката, мощния спекулум, се държи с два пръста, държащи края на инструмента, на ръба на инструмента. Понякога често пъти слагаме и трети пръст, който да подпира отдолу. Пръстите са, виждате, палец и показалец. Подпиращия пръст, евентуално, ако ще слагаме такъв, е средния пръст. След като си хванем светлината, обикновено прегледа започва с общ оглед на ушната мида, пространството около ушната мида, зад ушната мида и прочее. Същинската част на прегледа обикновено е вече самият оглед на ушния канал и тъпанчевата мембрана, която е прозорец към средното ухо. Важно е ръката, която не държи инструмента, в този случай моята лява ръка, да хване ухото на пациента. Хващането е хубаво да не бъде за самия ръб на ухото, за крайчеца, а да е малко по-навътре. Също най-добре е ухото да се държи централно, а не твърде горе или твърде долу, тъй като това позволява да се дърпа във всяка посока. Правилото по принцип в повечето учебници е ухото да се изтегли при възрастни нагоре и назад, а при деца надолу и назад, след което фуниката да се въведе. Това, което аз най-често преподавам на студентите, е следното. Без още да дърпаме ухото, просто въвеждаме фуниката в входа на ушния канал. Ето сега аз мога, въвеждайки фуниката, да видя, че ухото на прекрасната пациентка е малко с тесен канал и взимаме по-малката фуника. Само въвеждаме ушната фуника в канала. Още аз не тегля ухото. Мога да пусна ухото и нищо няма да се промени. Когато съм в ушния канал, аз вече мога да видя неговия ход. Когато видя хода на канала, аз вече мога да дръпна ухото в посоката, в която има нужда, за да изправя канала. Канала обикновено е S-образно извит и идеята на дърпането на ухото е да изправим канала. При някои възрастни дърпането на ухо назад и нагоре обаче е контрапродуктивно, както и при някои деца дърпане назад и надолу също е контрапродуктивно. Има разлики в анатомията, които не покриват това правило. Затова това, което аз съветвам, е след като въведем фуниката в канала и се ориентираме за посоката му, при някой може да отива нагоре, при други по-надолу, едва тогава дърпаме ухото в съответната посока, че да ни помогне да изправим канала. Първата ни задача, след като вече въведем фуниката в канала, е да огледаме самия канал, без да бързаме да гледаме мембраната. Оценяваме цвят, има ли отток на кожата, има ли възпаление, мушна кава, чуждо тяло и така нататък. След което може много постепенно, с въртеливи, например, движения, да се въведе фуниката още малко навътре. Момента, в който видим мембраната, няма нужда да въвеждаме още повече. Спираме да въвеждаме навътре и само вече облезваме самата мембрана. Изваждането на фуниката е когато свършим с огледа, не е особено по какъвто и да е начин. Когато гледаме дясно око, пациента се помогва да гледа на ляво, а когато гледаме ляво око, той се помогва да гледа на другата посока, за да може ние да гледаме по-удобно окото. Тук имаме, освен смяна на позицията спрямо пациента, т.е. от негово ляво, ние сменяме и ръцете. Ляво око се гледа с лява ръка, дясно ухо се гледа с дясна ръка. Това е абсолютно правило, тъй като ако се направи по грешния начин, както в случая ще ви покажа аз, се получава едно кръстосване на ръцете. Ръката, която трябва да тегли ухото, се кръстосва с другата, което обърка всичко. Затова правилото е ляво ухо лява ръка, дясно ухо дясна ръка. Тук по абсолютно същия аналогичен начин се повтаря прегледа. Не бързаме да дърпаме, въвеждаме фуниката в канала, след като се ориентираме за неговия ход, ние може да дръпнем ухото вече назад-нагоре, назад-надолу, само назад, повече или по-малко. Оглеждаме канала, оглеждаме мембраната и това е нашия преглед.